Здравейте! Аз съм Боряна от Ботаника и в това видео ще ви дам няколко полезни съвета как да си направи терасът като по учебник. Ако за първи път попадате на наше видео, последвайте ни в социалните мрежи за още полезни градинарски видео и не видео съвет. Отглеждането на расът вкъщи е много полезно, защото ни прави абсолютно независими от времето навън и ни дава няколко седмици по-рана и по-дълга реколта от любимите ни растения. Вие избирате дали ще отгледате супер сладки чери домати, свежи, хрупкави, био, марули, репички, най-лютите чушки на света или пък прекрасни, изобилни, фантастични балконски цветя. Каквото и да изберете, засейте семената през зимата и се радвайте на резултати още от най-ранна пролет. Да започнем с почвата. Използвайте качествена почва за раса ти. Почвата за раса ти се отличава с това, че е много фина и не наранява нежните корени на младите растения. Съдържа влагозадържащи частици и не позволява на почвата да изсъхне прекалено бързо. Също така не съдържа и торове, за да не изгори нежните растения. Семената съдържат всичко необходимо за изхранването на току-що покълналите растения и нямат никаква нужда от допълнително подхранване. Преди да засеете семената, полейте почвата. Тя трябва да е влажна, за да поникнат семената. Предварителното поливане ще изключи риска от потъване на семената в дълбочина. Това, особено при по-дребните семена, е много вероятно, така че изключете този риск. След засяване, пулверизирайте разсада на финна струя, докато укрепне. Засейте семената на правилна дълбочина. Общото правило е, че семената се засяват на дълбочина 1-2 пъти по-широката им страна. Леко ги покриете с почва и притеснете внимателно за по-добър контакт между семената и почвата. Запомнете, ако не покриете семената с почва, вероятността те да подникнат е малка. Семената се нуждаят от топлина, за да покълнат. Намерете топло и защитено от резки температурни амплитуди място и поставете саксията там, докато семената поникнат. На топло обаче почвата изсъхва по-бързо и за да избегнете това, можете да покриете саксията с прозрачно фолио, което ще задържа влагата и ще осигурява добра среда за покълване. След покълване растенията вече имат нужда и от светлина. Преди да покълнат, семената искат само топлина и влага. А след като покълнат, вече се нуждаят и от място с достатъчно силна дневна светлина. Преместете ги до някой южен или западен прозорец, а ако нямате, помогнете им с допълнително осветление. Честа грешка е да поставим младите растения на прозореца, като мислим, че светлината е достатъчна, а всъщност през прозореца влиза много по-малко светлина, отколкото има навън. Недостатъчната осветеност е главната причина за изтънелия и издължен расът. За съжаление обаче, случи ли се това, шансовете за възстановяване са малки. Направете расът в правилния момент. Няма никакъв смисъл да правите расът прекалено рано, защото растенията ще израснат преди времето да позволява да ги пресадите на постоянното им място, в двора или на балкона. Ако пък ги засеете твърде късно, няма да имат време да се развият правилно. На повечето пакетирани семена е оказано подходящо време за отглеждане на раса. Освен това, там ще намерите информация за най-подходящо време за пресаждане навън, както и кога да очаквате първа реколта. Ако пък искате да удължите реколтата и цветовете, можете да засеете семена през няколко седмици, така че да имате свежи плодове и цветя по-дълго време. Планирането ще ви даде възможност да се насладите максимално на растенията, които харесвате. Присадете растенията преди да са развили твърде дълбоки корени. Но, преди да послушате този съвет обаче, се уверете, че растенията, които искате да отглеждате, се пресаждат. Ако не сте сигурни, ето кратък списък на семената, които се сеят директно в постоянни саксии или лехи и не сменят мястото си. Това са, например, моркови, репички, марули, рукола, спанак, изобщо всички листни зеленчуци, копър, магданоз и други подправки, полски цветя, цветни миксове. Те не се местят, а когато покълнат, се разреждат. Тоест,
премахват се някои от тях така, че да запазим едно растение на 5-6 квадратни сантиметра. За всички останали растения важи правилото за пресаждане. Това са домати, краставици, пипер, тиквички, розмарин, лавандула, градински цветя, многогодишни растения и много други. Ако не съм споменала растението, което искате да отгледате от семена, пишете коментар под видеото и аз ще ви отговоря с повече информация за отглеждането му. А сега обратно на пресаждането на расата. Няколко седмици след покълване, расадът вече е развил от 2 до 4 същински листа и е готов за пресаждане. Не изпускайте този момент, защото след него корените ще се оплетат така, че ще е много трудно да разделите отделните растения, без да нараните корените. Пресадете в по-големи саксии. Преди да ги пресадите, подгответе новите саксии. Тоест, напълнете ги с почва, полейте предварително и направете по-голяма дупка в средата на всяка саксия. Внимателно изтеглете расата, като си помогнете с лопатка и държите растението за листата, а не за стеблото. То все още е много нежно и увредите ли го, растението ще умре. Пресадете расата заедно с почвата около корените му. Това ще ги предпази от пречупване и растенията ще продължат да си набавят необходимото количество вода. Накрая, внимателно притиснете почвата около растението, за да изкарате излишния въздух. От този момент нататък можете да започнете да подхранвате младия расът с тор за расади, за да му помогнете да укрепне и развие повече корени. Напишете какво отглеждате. Сега тази стъпка може и да ви се струва излишна, но повярвайте ми, във времето ще забравите в коя саксия какво сте посяли и ще трябва доста дълго време да почакате, докато растенията пораснат достатъчно, за да различите какво сте засяли. Накрая, закалете расата преди да го изнесете навън. С напредване на времето растенията ви ще се развиват и ще започнат да бъдат готови за постепенно изнасяне навън. Първоначално ги изнасяте за по един час през топлата част от деня, а след няколко дни и за по-дълго време. Това се нарича закаляване на расата и е задължително условие за здрави и красиви растения. Гледаните в домашни условия растения се нуждаят от светлина, вода и топлина и трябва да им ги осигуряваме редовно. Наглеждайте ги всеки ден, а по-късно те ще ви се отблагодарят богато. Следвайте тези съвети, за да отгледате здрав расът и красиви и изобилни растения. Използвайте промокод YouTube5 и купете всички необходими материали за качествен расът от Botanica.bg. А ако искате да научите още по темата, абонирайте се за канала ни в YouTube.